Здравейте всички, които ме гледате. Аз съм KazXBG и днес ще играя на 8 бал пул. Здравейте хора! Аз съм VaketoBG. Тук заедно с мен как А къде беше колелото на Къци, бе? колелото на Къци. Minigames. Spin and win. Аха, ето сега хора ще въртим на колелото на Къци. Аз го въртя в колелото на Къци. И ето сега какво ще спечелим. Каква сума пари? За малко. 50 повече. За малко да дана 2500. Бро, аз ще ти пратя. Уникално, бе. Ще ти пратя покана. Челендж. Ай за 100. Аха. Сега ще играем срещу VaketoBG. Така. И двамата сме 10 лева, а? Let's go, motherfucker. Така. Аз съм Нека те по-отляво. разбия. Кой първи? Аз. Добре. Колко съм добър, бе. Нищо не стана. Как си играеш, бе? Само на компютърка съм долу, я живо, ман. Къде е Божи? Къде е бой, бе, я проме, разби. Хора са много слаб. Уф. Не знам какво правя, каквото направя такова. За малко! Yes, бе! Нямаш право да вкараш тази топка, де там е въгъла, бе. Абе! Ега не я вкараш, ега. Не, била да вкара. Мада вкара. съм тъп, бе. Тъп си. Не, възикам се. Аре, ударя, ударя. Чакай, малко съм на конта. Ега не я вкараш, ега. Аз да не съм като някакви хора. Да, като мистър Даниел. Хората ще ги има в линк описанието. Играта ли? Не. Тъпите. Тъпите ли? Да, бе. Не. Тъпите ще ги има в линк описанието. Линк в описанието. Линк? Линк в описанието. Не, лъжа, бе. Няма да ги има в линк описанието. Линк в описанието. Бе. Линк в описанието. Бе, Къци! Fuck you, бе! Бе! Хора, мисля, че ще ме бие. Знаеш си ги вече. Да, направо ме разби. Къде е топката? Не, точно там я прати. Няма. Бездарник. Ще има ли още една игра? 2. Йо. Какво ще кажеш, бе? Какво ще кажеш, бе? Вади, тъпи удар. Са хора... Не знам къде е. Сега на вас ще пропускам. Уникално! Хора, на 25 абоната правя giveaway. Не giveaway, а в Мегал ще ви дам. Там нещо. Fuck you, бе! Правете си го, ако искате на лаптоп или на компютър бъдете, но за сега това мисля да е. Да, той е вкарал 3, аз 2. И сега Колко каза? 4. Стават. 20. Мисля, че ще ме бие. Знаеш ли мнението? Знаеш, на Тривиадор ти си най-добре. Не, на Тривиадора съм по-добре. Аз съм си нагодил. Нагодил си ти. Искаш ли да я бутна? Вкарай. Нямам нищо против. Ако ще вкара и черната. Хора, на баща ще я пропусна. Браво, бе, човече! Аз съм слаб и за това. Сега че пропущи. Аре, са вкаря. Да, сега ще удари черната и там. Те ли аз му дадох какво? Браво! Браво ти! Хора, аз печеля. Браво на тебе! Сега пак ще играем с ваката. Добре. Play again. Rematch. Окей, motherfucker. Ох, вака. Ако е спокойно. Игра съм тъпи. Искаш да направим 3 игри. Това е. Вие за щастие. И ето сега какво става? Падава.
Падала, бе. И аз пък падава. Какво това е 0-0? Браво на Ти тебе. ме би. Мисля, че пак ще загубиш. Да, бе, да. На баща сега ще спечели кура. Хубаво, че му дадох на първата игра да удари черета, за да може да удари тази неговата и да вкара, обаче той Кало съм добър. нема къл. Що бе, аз мислех да ударя черната и да се удари моята. Пак ли съм с тея, бе? Стем. Ето сега така на морето. Така, айде, дай. Уникално! Изумително, бе. Възхитително, бе! Да, сега сме рано. Но той кръг се няма да отиде. Да няма да вкара от Стига, бе, пресъди. кръг не може да вкараш. Абе не там, бе. Къде, бе? Море. Ами, бе. Маке манге. Пати кръг. Хора, много съм слаб, бе, за какво така, бе? Нищо, все пак го водиме. Браво, топка. Не са колко е тъп. Ага, тъп, да. Ми не съм тъп. Вкарай белата, бе. Ето тук. Нищо няма Бе, да... мама ти. Бе, да ми хилката. Бега ти, хилка. Колко кръщина голема. Фак. За тебе не думам, сега не знам дали че също чудаш. Да, че удара. Абе, Не знам да те пещил. космос. Абе, всеки перем на къде си сагне готово. Къде? Не, бе. Така се прави. Казах ли ти? Мерси. Вкарах твоята. Да си ми благодарен. Благодарен. Нямаш право сега да местиш. Защото аз те вкарах. Лъжец! Абе и Сам се царву. лъжиш. Аре, Деца как се провали. друг път. Ще направим 3 игри. Кой първо направи 3 победи? Ако стане 1-1 и после някой вкара още една. Така да бие. Значи пак свършваме. Значи пак свършваме. Гете само и кръщина. Кръг. Ай, стига, бе! Ай, през! Кръг. О, хора, колко съм слаб. Те така. Не така, бе, не така. Аре, бе. Трябва ми линия. Така Три. не мога да дигам. Леле. Аз дигам. Трябва ми линия. Леле, кръг. Леле. Трайна. И сега нашия шо е кръг. Е сега какво е кръг. Трябва, бе, развараш ми момента. Аре бе, къци! Аре шоуто ти. Идвам, бе, къци! Вкарай я, бе! Yes, хора! Оставаме в играта. Това къде? Не знам. И дали моя? Не, дай моята. Вкарай. Идем ход. Де сега кръг го. То не се описвай, бе. Сега ще видя. Вече удриш. Де сега кръг. Трябва, бе. Кръг не можеш. Разваляш ми момента. Га. Това е кръга. Но нормално. И ето сега какво ще направи кръг. 1-2. 1-2, 3. Утре може да има и влог, хора. Не се знае. Кръг си кръг, нормално. Ти Хора. виж. То кръг, гледайте са. Гледайте са, аз какъв голем кръг. И двамата сме кръгци. Кръг. Аре, бе, къци. И двамата сме къци. Да, И двамата. да, компютър съм много добър. Още с линия я измервам. Свиня. Къде да удрим?
Каруко е много добър. Кръг си е кръг. Гледайте сега, колко съм добър. Кой ли ще спечели тази игра, хора? Но това като е най-добрия. В кавички. Айде се си. Не можеш, бе. Браво, бе, къци. Добро си. Абе, къци. Та игра стана, мисля, че стана 10 минути. 10 минути. Бати кръка си, това е. Айде бе кръка. Гледай се с цяла злоба. Гледай с цяла злоба. Ти си голям кръг, бе, какво ще така да изпущиш? Това е да си кръг. Само бе! Никога, това е. Играта е на моя страна. Чачи, кръгов действие. Кръг. Абе. Абе, си се лигавил, ако ме биш ме пи. Ама, не мога да вкарам аз. Не се лигава. Няма кога забравих ти си кръгов живот. Пропускаш. Фак. Сега, ако и тая проба се направо, се отказвам от билярд и всичко, фърлям телефон, първо ще спра клипа. Кръг. Или ако вкарах бела тен, че ти печелиш, нали? Да. И била течената. Да сега кръг е бие. Еми аз мисля... Спирам клипа? Хора, за това се извинявам. Много ми харесва клипа, ще има още на тази игра. Да, надявам се и от мен да ви е... Защото се нервирах. И от мен се надявам да ви е харесал клипа. Харесайте, коментирайте, абонирайте се и чао! И хора,